Uliczka. Lites! Sine fere vercite! Atsek duruyor mobe! Bravo consistite! Sine consistite! Sinistra arsum! Unum gradum ad retro! Uno! Ilia! Giro, Barassi! Giro! Distancja Simere! Stringere Gladius! Gladius! Milites! Arma! Milites! Uno! Due! Uno! Due! Retro! Alta arma! State! Uno! Due! Pugnate! Retro! Test retro ad formația! Test definitiv! Domnule Gladius! Gladius! Milites, expeditiv! Formare testuno! Testuno! Ole! Roma! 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 State! Retro! State! Formare monosagite! Milites! Baratti! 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 Redite! Linea Milites! Stringere Gladius! Gladius! Ostendere Gladius! Gladius! Milites! Dictum! Prima Legio! Italica! Prima Legio! Italica! Prima Legio! Italica! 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 Bis! Virtus! Bis! Virtus! Bis! Virtus! Jupiter! Optimus Maximus! Jupiter! Optimus Maximus! Jupiter! Optimus Maximus! Redite!
Секондere Глариус! Глариус! Кажеш, че оттам Наблюдавахте бойни хватки и техники на първи италийски легион, който е бил дислоциран преди 2000 години край Дунава, римския военен лагер Нове, известен днес като Свищов. Групата Първи италийски легион е създадена през 2004 година и е най-старата група за антични римски възстановки на Балканите. От 2008 година се провежда, или тя като домакин, провежда първия на Балканите и в Югоизточна Европа фестивал за антично наследство Реал на Дунава. Днес сме тук, за да презентираме тези бойни техники от 1 и 2 век след Христа, които наблюдавахте, а те бяха именно тестудо, привеждат си го, нали, костенурка. Виждате как те всъщност направиха първо костенурка, след това стена. Моропачере. След тези бойни тактики е време да ви покажем и снаряжението на римския легионер. Нека да излезе отпред един обикновен войник. Здраво, парати! Той е със ранг Тесесарио. Има на хелмета, главата, шлемът, който е металният. Има конска опашка, с това е характерно, че той е нещо като подофицер. Щитът скутум. Дървени плоскости, съединени в кожа. Най-отпред виждате една метална топка, това се нарича умбо. Тя е да съхрани неговата китка, неговата ръка, пръстите, когато го нападат вражеските племена. Обкантен е с месингова сплав и нитове. Нека да смъкне щита, за да покаже ризницата или наречената лорика сегментата. Защо е лорика сегментата? Защото това са метални сегменти, обикновено са били бронзови сплави, които са съединени отвътре с кожени ремъци и с това нещо неговата гръд, неговите рамене са предпазени отново от нашествие нападения на вражески мечове, махайри и стрели от стрелба с лък. Какво е интересното за хелмета, тъй като започнах с него? Виждате как главата му предпазена и на гърба има, на тила, на гърба на тила, на врата има козирка, която предпазва от нараняване в гръб. Също нещо много интересно е набузниците, които поемат голяма част от неговото лице. Отпред има добра визуална представа, има добра визия и другото, което военните инженери са измислили, наушниците, виждате как е изрязано на ухото и неговото ухо чува командите на своя пряк началник. Прекият началник в случая, виждате до него, това е центурионът. Защо е центурион? Центурия, стотник или командир на 100 войници, на 100 римски легионера, или разбирайте, преобразувано, това са 80 души. Нищо, че се нарича стотник. Обувките или сандалите, римските калиги, популярните, когато се движи по каменни плоскости или римски пътища, те не са подковани с цинти, защото се парзаля, а когато са по древни и естествени настилки, те са подковани с цинти отдолу, за да не се парзалят естествено. Обут е също с вълни чорапи. Също така той има стационери на колената, виждате предпазители на неговите крака. Туника, вълнена,
помучна или ленина, естествени за периода влакна, от естествени материали, исках да кажа. Представете си нещо като рокля, мъжка рокля, за тези, които не виждат добре как е оборудван. Също така, отпред той има ремък, на който е закачен късия боен меч, най-популярното оръжие преди 2000 години, с което римската армия е превзела така нареченият свят. Гладиусът е в кания и реално канията е закачена над този ремък, на който виси. Най-отгоре е коланът с високите, чингул. Колкото високи има, толкова е по-висок рангът, нещо като нашивки на военните днес. Така, друго, което нещо по него няма, мисля, че всичко обсъдихме. Нека се върне в строя. Да, нека да излезе един пак обикновен войник, който пък е в подобно облекло, но той е с лорика хамата. Плетена ризница. Това е различното между двамата. Виждате как елементите са наковани един върху друг и във всички тези метални шипчета, които са сплетени и наковани, тук може да костват между 3000 до 10 000 метални елемента. Представете си, всичко това нещо се прави на ръка. Колко време отнема производството на една лорика хамата. Мисля, че той е със същия военен статус, така че чинголо има. Нека се върне обратно в строя. Центурионът. Центурионът днес също е с лорика, сегментата. На хелметът виждате, че има една грива, която е характерна, че е обърната в тип паун. Не както моята като офицер, аз съм генерал, легат на легиона, т.е. той е нещо като съвременен лейтенант или капитан, да кажем капитан. Сандалите вече са офицерски, калцеи, с естествена кожа, цветни са, с това, което си поръчал. Той има ленти, които виждате жълтите, това са нарича субармалис. Над туниката е памучна текстилна рокля с ресни, които виждате висят като плесета над туниката, както беше обикновения войник. На гърдите той има един допълнителен колан. Това са награди, които той е получил за добра военна служба от по-висшите генерали, дори има и от императори има награда за вярна служба. Наричат се фалери. Медальони фалери. Или съвременните колекционери на медальони се наричат фалеристи. Това е вземато от преди 2000 години, когато е била Римската империя. Нещо друго характерно по центурона мисля, че няма. Също той има пулсери на краката, месингови. Забравих пръчката, естествено. Лозовата пръчка, символ на своята сила, якост, твърдост. С нея той наказва своите подчинени, когато подчинените не изповядат неговата мисъл и не изпълняват своите нареждания и закони. Заповеди. На гърба има на метало. Това е характерното. И торкви, само забравих да покажа. Торквите, двете торкви отпред, виждате ги, също са характерни за офицерите. Ритуални торкви. Така, да излезе отпред Виксилифер, знаменосец.
какво е характерно за този тип офицери? По нашите земи, тук на северна България, както и наричаме днес, тогава Долна Мизия или Тракийските земи, хищните животни са били мечка, вълк, дори по това време е имало и лъвове. Тъй като много трудно се убиват хищници, защото тогава не е имало съвременното бойно оръжие, с което е било огнестрелно, тогава те са правили различни клопки, капани и стрелби с лък, за да могат да придобият такъв тип хищници. Ето виждате, това е вълк, който е поставен като символ на шлем-маската. Виждате, това е шлем-маска. Тя е парадна, тя е триумфална, само за паради и събитие както днешното. Ние сме тук на тържество, нали така? Затова е с парадна маска. По време на война, на битка, те си ползват. Отново имат вълци на шлемовете, но те не са с маски на лицето. Вексиума, виждате символът. Всеки един легион си има определен символ, нещо като днешните зодиакални знаци. Тук, или символът на първия легион, виждате, че е дивото прасе, глиганът, и затова символът на първи италийски легион е изрисуван отпред, извезан, извинявайте, това е везано, и съкръщението лег и итал или легио прима италик, първи италийски легион. Следващия офицер, който ще излезе тук, е стрелецът. Искаш ли някои думи ти да кажеш за своето облекло? В Римският легион има едно много интересно подразделение. Нарича се ауксилия. Това са наемниците. И виждате, както съм изобразен, както съм се въоръжен, аз съм наемник, сирийски стрелец с лък. Римската армия наема най-добрите стрелци в античния свят, а това са сирийските стрелци. Те са обучавани още от 6-7 годишна възраст. Защо Рим наема сирийски стрелци? Римската армия наема в своите редове 17 до 19 годишни момчета, както тези. Те първа тогава започват да се обучават във военното дело, докато сирийските момчета още на 6-7 годишна възраст започват обучението си и стават едни от най-добрите стрелци с лък. След малко мога да ви покажа една демонстрация на стрелба с лък, след което, ако вие искате, ако някой от вас иска, мога да ви покажа как се стреля. Всеки един от вас може да опита как се стреля. Както виждате, аз съм снаряжен по съвсем различен начин от римските войници. Аз съм сириец, имам лорика, тази броня се нарича лорика сегментата, имам лък, колчан с стрели, но също си имам типичното за римската армия оръжие гладиус и късата кама. Късата кама, пугио. Движението с пугиото, както и с гладиуса, не е просто мушкане. Те са обучавани да мушкат, но с завъртане. Така раните стават много по-сериозни. Сирийските стрелци са облечени с дълги туники, обикновено цветни, червени или пък други цветове, не съм си сложил в момента шлема, след малко ще ви го покажа, той е островърх. Свалил съм го, защото ще ми пречи при демонстрацията при стрелба. И това е за сирийските стрелци. Добре, след малко. Искате ли сега да направим демонстрацията? Il testa prescută. Extraorzo. Верно мове. Искам да ви покажа
два начина на стрелба с лък. Не Единият бъде начин... резкута, фронтен. Скута. Как са стреляли пехотинците в римската армия? Този начин аз ще ви покажа и вие, ако искате, може да го практикувате с мен. Те стрелят с три пръста при опълване на тетивата. По този начин. Обаче, кавалеристите, стрелците на лък, които стрелят от коне, стрелят по съвсем различен начин. Те използват пръстен. Защо се използва пръстен? Ако се стреля от кон по пехотинския начин, с трите пръста, погледнете, ако съм на кон, как се клати стрелата спрямо лъка. Абсолютно невъзможно е точна стрелба. Затова стрелците на лък от кон използват пръстен. Вижте как се слага. И по този начин стрелата се фиксира много стабилно спрямо лъка. Погледнете. Никакво клатене на стрелата спрямо лъка. По този начин стрелбата е абсолютно стабилна. И след малко ще ви покажа точно този начин на стрелбата. Може да ви демонстрираме. А имайте предвид, че цяла зима не съм стрелял, не съм много точен, така че не ми се смейте много. Защо март месец е кръстен на кой бог? Бог Марс, така. А той е бог на какво? На войната, добре. Но подсказка от учител, нали? Месец март е кръстен на бог Марс, бога на войната. И март месец започва военната кампания за набиране нови членове в легионите. Помощни войски, auxiliарни и така нататък. Нека да направим сега демонстрация с лък. И не случайно днес сме тук, месец март, 20 март. После ще има ли желаящи да стрелят? Всички, които желаят, зад там стената има стрелбище. Чакайте, стойте! Чакайте, нека не е свършила презентация. Всеки, който иска, ще ви покаже. Но първо да погледнем. Използвам пръстен. Виж ми да безпръстен. Айде и капризна. Айде и капризна сега. После ще видите, като стреляте вие, колко е трудно. Колко ще сте точни. Нашия стрелец ви каза, че цяла зима не е стрелял, защото в римския период войните са се водили лятно време. Зимно време войни не е имало. Абсурд. Споразумението са били в лятно време. Някои войни са траяли 10 минути, други са траяли месеци. Пляскайте да я зале. Така, нека от височина. Вече са впечатлени. Вече. Нека благодаря на нашия стрелец от сирийски происход. Може да си представите какво става, когато влезе в тялото на незащитен войник. Така, и докато той презентира и показа как се случват военните действия на стрелците, помощните войници, auxiliарните, ще разкажа и аз като генерал, моята легатска длъжност, която е била политическа и военна. Легатите са изпращани от столицата, от Рим. По-голяма част от тях са били с синя кръв. С синя кръв какво значи? Благородници, както каза вашата госпожа. Управленци, айде така да го кажа. Управленци. Наследени управленци. В своята роля те са били нещо като гуверньори по региони, както казах преди малко, Долна Мизия, тук където сме днес.
Или нещо като областни управители, айде да го кажем така, че да ме разберете вие деца. Какво е характерно за легата? Тук вече самата грива на шлемът, на хелмета е в север-юг посока, не както неговата изток-запад. Това е по-различното. И естествено, бронята, вие ще попитате какво е характерно за тази броня, наричате лорика мускулата. Виждате как е оформена тази месингова плоскост и е рисувана от ковач. Всеки елемент е кован отново ръчно, за да не може така да изглежда характерно на моите гърди. Имам също и пулсиери, накитници на двете ръце, месингови са също. Месинго са ми пулсиерите, стационерите на колената. Моите сандали са като на центурионът, калцеи с характерния за офицерите и за генералите пурпурно-червен цвят, винено-червен. Затова и моята туника е с такива скъпи цветове, червени, бордо, защото този цвят много трудно се е добивал, за да може да бъде обагрена туниката, която е била от естествена вълна. Друго по мен, нещо по-различно, няма. Сега нашия стрелец иска да ви покани, за да направим и вас съучастници в тези стрелби, за да може да останете с отлични впечатления от днешното посещение на първия античен фестивал Щитът на империята, Ковачевско кале, 20 март 2026 година. Заповядайте, а сега може и да аплодирате нашите легионери за своите воинствени умения. И в последвис групата за антични исторически възстановки, първи италийски легион отново е Свищов. И тя вече е национална група, в цяла България има участници. Всяка година посещава най-големия античен фестивал в света Наталия де Рома, който се провежда на историческата дата, която е раждането на Рим. Тази година е 2779 година от раждането на Рим. Представете си колко години са минали. Ние отново ще бъдем участници, ще представим България на голямото събитие и така леко да се похваля, миналата година се проведе второто състезание на този най-голям фестивал. 91 групи от цял свят, близо от 2500 до 3000 участници има на това събитие. Ние, представяйки България, участвахме на това състезание за Сигния империя се казва, след знамената, и даваха ни по 4 минути всички участници, които пожелаха да покажат своите бойни умения, и се завърнахме с първа награда, или разберете нещо като световни шампиони. Аплодирайте ги отново! Militão, Sextou! Primo Legal! Itálica! Primo Legal! Itálica! Primo Legal! Itálica! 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 Roma! Invicta! Roma! Invicta! Roma! Invicta! Capere, scuta! Scuta! Dextro, sum! Milites! Maxare ordine, spercite! Milites! Pate! Dextro, sum! Stringere, Gladius! Gladius! Stendere, Gladius! Gladius! Milites! Milites, dictum! Honoris Popovo! Ave! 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 Recondere, Gladius!
Gladius! Sinistro Orsum! Sine Fere! Vergite! Every new day, a fresh page we turn. Searching for the light, it's a lesson we learn. So let's find the light, yeah, let's find the light together. Cameras on me, but the journey's for us all. Let's find the light together.